Винаги ми е било интересно, има такива хора, които могат без да четат, да четат думите наобратно. Примерно много ми е било странно, как си го представят, визуално ли? Тъло, вяд, ог, а ти поп, и ти си от, йок. Тъло, вяд, ог, а ти поп, ит, из, йок. Три. Сук, атямез. Атямез, Анзогр е... Аз съм Габи от предаването Стар Репортер. Сма къде се разпръснахте? Не мога да ви забирам тука. Дерб е ше от... Две. Йот. Три. И цу... Рмю. Четри. И танциц. И олеч. Шест. Сел, тук е най-тренирано. Ацмяем е Анзаг. Гър... А, разбираш ли? Почва от начало, защото ти не разбра условието. 20 думи за 10 секунди. За 10 секунди, то си една минута. Те ловят, ок, а ти поп, ит, ис, йок, я, тя, ес, анзогр. Имаш ли си приятелка? Е, значи скоро може и да имаш. Добре, защо тогава мислиш, че не можеш? Да. Ма много така ме, много ме гледаш, но сексуално. Е, що не? Хубаво. Значи, хем ме гледа сексуално, хем иска пари. Значи, е така се обърнаха нещата в днешната държава. Значи, то късмета ги гони, демека аз, те бягат. Глес, а... Еша вихус. Ти си като някой римлянин бе, човек. Ама прочити ти, брай се. Ма много ги говориш. Откъде на къде, по кои ред ги броя? Не, не, не. Не, не, не. Казвай. Значи, предизвикателството е да ми дадеш от твоя телефон, да звъна на случайен номер, аз ще си го набера. Така. И да му говоря някакви неща. Ало? Ало, здрасти, за нещата се обаждам. До 20 минути дали ще сте тука на Ивана Сен? А, къде е точно? Искам да спрете на аварийни на първото кръстовище, аз ще дойда. С оранжева кола съм. Нещо и предизвикателство е много смешно и забавно и досега много съм се смяла аз. Ало, здравейте! Здрасти! Интересно ми е, защо сте ми пратили по еконта, а не по спиди, както се бяхме разбрали. Иде, се на мадам киле. Искам да ми го пратите по еконт, разбирате ли, иначе няма да ви плата доставката. Ким се сен, папа се сенце. До колко дни? Кимчен, кой си ти? Таксито е отвън, госпожо. Колко време ще ви чакаме? За трети път ни разкарвате днеска. Е, колко време ще стане още? Не можем да чакаме още. Моля ви. Ама не съм поръчвала такси. Значи не знам кой ви е дал номера, аз такси не съм поръчвала. Аз живея в Пазарджик. Де барагилате? Де барагилате такси? Такси и аз не съм поръчвала, така че нещо грешен номер има. Не знам, не мога да ви кажа какво. Ако искате, мога да говоря на български, но просто за трета поръчка за днес ще ви блокираме телефона. Аз не съм поръчвала този телефон и заобщо някакво такси да ви кажа. Няма да стане пак поръчка. Аз не съм поръчвала, така че не знам. Оправите си. Да ви взимаме или не? Моля? Да ви взимаме или не последно? Да ви чакаме или не? Казвам, че изобщо не съм поръчвала с моя телефон такси, на мен такси не ми трябва. Аз се предвижвам с обществения транспорт и не съм поръчвала никакво такси от този номер днеска. Днеска не съм била дори в града. Съжалявам много, но нещо, някакво недоразумение е станало. От моя номер такси не съм поръчвала. Значи друг път, като пиете, няма да дойдеме да ви вземеме, да знаете. Arenata.com